И какво става, хора? Аз съм Виктория и добре дошли в първи епизод от поредицата в канала ми на The Clash King. Да, извинявам се, но започнах малко по-рано битката. Да. Сега, играм за човек, който е 7 левел. Но трябва да не се почне толкова много. Да му пусна гоблин барел, мисля да му пусна гигант. Ще му сложи точно на средната кула. Сега ще чакам малко гиганта се отдалечи и всъщност да пусна мускетарката. Сега слагам с мускетарка, също така и спият гоблините и правим една атака. Тук чакам гоблин барел, но ще сложим скелетна армия, за да спрем хоп райдера и да не може да ни се доближи до кулата. Така, отиваме. Ще се опитам да му щупим кулата. И да, нямам след малко се объркат, но да. Ще изиграем две битки. Надявам се да ги победим. Ще гледаме колко се може по-често да качваме клипове и така каналът ти да става по-ефективен. Сега правя една атака, но тук ще трябва да сложи скелетна армия, за да спрем отново хоп райдера, да не може да ни се доближи до кулата и в същия момент да я щупи. Добре, тук скелетите няма да могат да щупят кулата и Giant ще отиде към тях. Добре, тук имаме, няма да могат скелета на армията да ни убие Giant, така че чупи му и втората кула 30 секунди. Няма как за 30 секунди да ни свали двете кули, това ще е нещо нереално просто. Тук слагаме Bomb Tower, ето, че го прецених много добре. Пустихме Bomb Tower, за да разсеем неговите карти и за да можем по-лесно да ги убием. Последни 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и победихме хора в първата битка. Сега следва също така и втората битка. Играе си един много добър дек, но ако искате може да казвате вашите декове долу под клипа и ние ще ги използваме. Изчакай, един момент само, хора. И да, хора, искам да ви се извиня, обаче няма да мога да заснема още една битка поради причината, че имам много заснети клипове и не съм ги изтрила и паметта ми просто е свършила. Да, хора, надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, може да се абонирате за нашия канал и да очаквате още добри клипове. Ние бяхме The Clash King и до следващото видео.